Здравейте, в следващите няколко видеа ще ви покажем LG Optimus G и ще го сравним с небезизвестният Nexus 4. Както може би знаете, Nexus 4 е направен на базата на LG Optimus G и поради тази причина хардуерът на двете устройства е почти идентичен. Разбира се, има и някои разлики и в следващите няколко видеа ще разгледам и разликите между тези две устройства, както във външния вид, така и в хардуера и най-вече в софтуера. Nexus 4 идва с ток Android от Google, докато LG Optimus G с допълнително наложен интерфейс от LG и други екстри. Навсякъде се говори за чист Android Experience и съответно различните предпочитания на потребителите дали смартфонът им да има чист Android или да е с допълнително наложен от производителя интерфейс. В следващите няколко видеа ще видите разликите между двете и ще прецените кое е по-подходящо за вас. А сега да започнем с окомплектовката на двата модела. В комплекта на LG Optimus G, разбира се, имаме телефон. Отделяме го за момента на страна. Имаме дейта кабел. Зарядно, което използва дейта кабела. Книжки с опътване има отдолу. И тук има слушалки. Слушалките са тип тапи. И са много, много красиви. Ето виждате, с логото на LG. Ето тук. Малко че зумно, за да видите слушалките по-добре. Слушалките са наистина страхотни, не само че са красиви, а и свирят много добре. Имат бутонче за приемане и отхвърляне на повикванията. И в комплекта има и тези различни допълнителни размери тапи, за които могат да се сменят тези тапчики. Това е окомплектовката на LG Optimus G. И двата смартфона са с микросим карти, използват микросим карти, които се пъхат ето в тези малки дупчици, тук не знам дали се вижда в момента, уредът ето този. След малко ще обърнем повече внимание на него, за сега ще го оставим настрани, да видим какво има в окомплектовката на Nexus 4. Това го поместваме настрани. Nexus 4, отново имаме телефон, който за момента ще оставим, надничаме отвътре, отново имаме дейта кабел, отново имаме уреда за изваждането на чекмеджето за сим картата. Имаме зарядно устройство, което използва дейта кабела и ето тези слушалки. Разликата в слушалките при Nexus 4 и LG Optimus G е огромна, тези са съвсем обикновени, въпреки че имат управление на звука. Тези слушалки са просто стандартни. Разликата в качеството между тези при Optimus G е огромна. Така, това беше на тема окомплектовка на двата модела. След малко ще се върнем да поговорим и за външния вид на двете устройства.